А сега на вниманието на клиентите и приятелите на община Дупница. Ето тук преди 10 години приеха ремонт на улица Свети Георги в Дупница. И смагаха разни работи. Тази страна, където тук грам вода нема, откъдето съм от другата страна река, кога вали дъжд, но от тази страна сите са Бойковци и имате от края депутата Мил Гущеров и доктор Ени Левтеров, собственик на болница. И от тази, кога вали дъжд, елате по-силен дъжд, видите така. От тази страна от към Блоко няма такова. Но това тук сега е един от качествените ремонти на тази фирма, където работи тук и полага и прави асфалта. Това е качествен ремонт. Така, ако има някой желаещ и иска да бъде направен с такова качество, нека се обади на Дупнишкия кмет да види. То се вика, това е от тази страна, където съм аз, това е улица Свети Георги. Грам вода нема, от другата страна е река, но са от отбора на Батебойко. Защото Дупнишката права е гербераска и те тук, това е миньорски облок, така това се намира, те тук има една прека, тук нагоре в бившата военна болница тази постройка, така това е миньорски облок, тук на Свети Георги и това е.